Тя ти иска да кръпотине в краката. Чакай малко. Загледай се, на някъде си мръдни ръце. Не, ама пальците си боли много тука. Не боли, бе. Виж колко е приятно. Чакай, това мъжи и половина. Чакай да го разтъркам. Трябваше да тършим на един път. Добре, на 4. На 4, махни си ръката. На 40. Чакай малко само, чакай. Чакай да се фана. Майко ще убие коренца да края. Си крака, че не се вижда. С двете ръце. И за сърцето му е съвай. Или са маха, или... Чакай! Добре, махай. Виж как се събира той. Айде. Ай, дърпай, Стегни си крака. Може да съм или съм. Стегни си крака. Дърпай. Стегни как. То не боля. Давай, Корни. Ми тя истина. Какво е истина? То не боля? Е, тук на сгъвката. Точно там. На сгъвката? Чакай. Да се прави. Каза, беше приготвен за някаква страшна болка. Знаеш, мъжи са били, не съм. Ама на вас е много смешно. Забавно, да. Къде да гледам? Ей, тук. Къде боли? Къде те боли се пилата? Не, ли там? Ей, тук. Ей, тук. Добре, леки, хай. Не си е загряла хубаво. Дали? Давай, Да я загрей. Някой да я загрей. Само обратно. Това е професионално лепене. На къде се дойде? Еми сега? Точно ще се тия сам. Не мисля, че ще прави постоянно кола маска. Не професионално. Не ме при мен. Я. То сега няма нищо да стане. Нищо не стана. Край на епилационния процес. Искаш ли да пробваме с нови? Ай. Той вече му хареса. Има поне чистете с другите ми. Той е от тук, от там, Габи се чуя са пробвахте. Ей тук. Ай. Айде, Габи, ти си. Цеци, казах съм. Ей. Ох, да си поема малко въздух. Що, защото много ти е тежко ли? Дотежам. Стана ми жал за теб. И? Какво е? Как беше от рекламата, дето? Пуста, брат. Печа беджак. Пека бе, Джак. Пека бе Джак. Аз какво казах? Печа. Печа беджак. Той е пека бе Джак. Ми беджак и аз се чуя какъв е той Джак. А то било за баджак. Той няма да дърпай. Не, така, не така. Не. И пак е на никъде. Добре. Чудесно. Мамо. Мамо, тато. Майко, тато, брат ли? Гледай сега там. И по колената много ме боли мен. Вие не сте нито мъже. Това беше гадно. Много грубо се получи, много грубо. Край. Има още една летичка. Но аз не съм на тебе, на дъждите. Не виж, порасна ли са? Ела. Аз съм Някой да ръката да ви направи. Дали ще умра? По-добре ли рискувай? Дай само ето да маха. Ми той отзад има още. Ми той не иска. Тук имаш пръв. Аба не иска. На него му хареса, ама си трай. Кое ме хареса?
И ти не я такова хубаво. Спардял на сън. Той вече ми направи физиономията преди да дърпнат. То боли ма кожата. Да. Те е мъжки косми. Да ми. Сега бе! Тихо бе вече. Я някой да ми направи на ръката. Дай направи на гадена ръка. Аз не мога снимам. Дай да гледам аз клипове.